Абсолютно сериозно искам да ви помоля да няма много, да няма реклама в Lightning Talks и ако се получи такава, случайно се прокрадне, нека пляскаме, за да я заглушим. Нека си запушим ушите и да викаме по-по-по-по-по. И така, продължаваме след секунда. Първия Lightning Talk да поема и общо взето да намаля енергията от тази тука, да я сваля и тука долу и да ви говоря за технологии. Чувате ли ме през това или аз си мисля, че ме чувате? Добре. Проба. Добре. Да свалим напрежението малко с технологични разговори. За какво искам да ви говоря днес и преди да почнете да пляскате, да кажете, че това е реклама, не е точно така. Направихме асоциация на софтуерните инженери през декември, не знам дали сте чули. И целта ни е да обединим всички професионалисти, които работят в производството на софтуер. Като това включва от анализа, планирането, архитектурата, имплементацията, внедряването. Браво, Яне. И качеството, разбира се. Целта ни е да направим едно общество, което да работи наистина, да не е само така хаотични и спорадични събития, които се случват, без да има някаква систематизираност в действията ни и така някаква цел. Благодаря. Много смешно. До къде бях? Така, преди време, преди години, така да не казвам колко че ще излезне, колко съм стандарт вече, направихме едни събития, събития на юзер групи, които бяха чисто технологични и ориентирани, те и още са. И почнахме да правим сбирки по .NET, по SQL, по SharePoint и така нататък. Тези събития взеха да се случват с различна частота, с различен интензитет, с различни участници. И това доведе пък в един момент до израстване и до реализиране на конференцията DevReach, за която сте чували сигурно. И тя се реализира, стана много успешна. Последното издание имаше над 1000 души. И видяхме всъщност, че така целенасоченото действие и обединяването на усилия води до положителни резултати. В този смисъл, това, което лично аз забелязвам като проблем е, че липсва свързаността между по-опитните хора и по-младшите хора. Хората, които сега започват. Няма споделяне на добри практики, няма споделяне на ноу-хау. Това е нещо, което се учи с много-много работа, с години практика и не се преподава. На конференции, които всички сме участвали, обикновено учим новите неща, новото API, новия фреймворк и така нататък. Това са технологични конференции, това е страхотно, те носят своето value, своята стойност, но няма го свързаността между по-опитните с хората, които те първа трупат този опит. Та в Асоциация на софтуерните инженери се опитваме да направим тази свързаност, да направим това общество на хората, които се споделят и заедно работят за подобряване на софтуерната общност в България. Като разбира се, това дава и някакви ползи на участниците на регистрирането в асоциацията, като например публичен профил, където те са визуализирана тяхната област на знания, менторски програми, където те могат да работят с хора и да им подпомагат в конкретната област и също така създаването на ежегодни конференции, които участниците, регистрираните в асоциацията, могат безплатно да ползват, след като веднъж се регистрират. Така, призива ми е, освен че нали, всички вие работите в тази област, призива ми е да посетите страницата на www.ac.bg и да разгледате какво правим, да разгледате ползите, които даваме и целите, които сме се поставили. Като акцентирам върху целите, защото ползите са малко или много ползи за вас. Те са ползи за физическите лица, за индивидуалните личности, но целите, които сме си поставили, те са цели за цялата общност. Цели, които ние няма как да постигнем без вашата съпричастност. Тъй като целите са доста амбициозни, покриват най-различни области и
И трудно биха се изпълнили, ако нямаме зад гърба си хора, които да подкрепят тези идеи. Целите, които сме набелязали за тази година и сме така идентифицирали като по-важни за работа, са раздвижването на профила софтуерен архитект, тъй като това е една област в България, която не е засегната, много малко е засегната. Това ще го направим чрез организиране на конференция за софтуерни архитекти на 3 и 4 април пак тук. Ще създадем организация, локален чаптър на IASA. IASA е международната организация за IT архитекти. Ще създадем такъв локален чаптър в България. Само за да ви кажа колко за този проблем, че за липсата на архитекти, че имаме в момента двама или трима сертифицирани архитекти от IASA в България. Изцяло за цялата страна. Така че това е област, по която може много да се работи, за да може ние да станем страна, която доставя повече стойност, а не само дестинация за аутсорсинг, където се правят нещата на парче, на проектна база. Втората област, която сме си набелязали, е да, втора и трета, да направим дни на отворените врати в софтуерни фирми, където студенти и хора, които те първо започват да се запознаят с производството на софтуер, как се случва в една фирма и да направим оценка на софтуерните компании за това какъв им е технологичния процес на разработка. Ползват ли се source control системи, ползват ли се процеси на автоматизация на deployment-а, continuous integration, какви автоматични инструменти за тестване се ползват и така нататък. Давам го за пример, source control, защото само преди 10 години беше доста трудно да видим, така не е доста трудно, но голяма част от софтуерните компании не ползваха source control системи. Благодаря ви за вниманието и очаквам да се чуваме за напред. Росен Попов. Здравейте, казвам се Росен Попов и съм Quality Manager в Mosala Soft. Днес ще ви разкажа малко за мобилно тестване и за автоматизацията в този контекст. Мобилното тестване като цяло има доста общо с десктоп тестването, т.е. и при двете ние имаме приложения, които искаме да изтестваме дали могат да. Дали преход от една страница към друга е успешен, дали дадени операции вътре в самата програма са окей, бутоните работят, можем да въвеждаме текст и така нататък от такъв сорт неща. Обаче има една голяма област от неща, които са доста различни между двата типа тестване. За какво говоря? Все пак, когато тестваме или когато работим на десктоп приложение, ние сме доста в така една ограничена среда. Седим си на компютъра в офиса или в къщи, цъкаме и общо взето това ни съществява работата. Докато когато работим и съответно искам да изтестваме по същия начин мобилни приложения, ние обикновено спортуваме с тях, ходим на планина, тичаме, искаме да се ориентираме, получаваме разговори, получаваме SMS-и. Всичко това доста променя тестването и как ние трябва да подходим към него. Също така, при мобилните устройства, знаете, има доста голямо разнообразие от операционни системи, от версии особено, от устройства, които ги имплементират от различна резолюция. И това прави нашето предизвикателство да изтестваме нашето приложение на повечко системи, за да сме сигурни, че ще работи добре, доста трудно. Разбира се, за това ние един добър избор е да използваме автоматизация. Няма да ви обяснявам какви са ползите от автоматизацията, предполагам всички вие го знаете. Все пак не искаме, когато тръгнем да разработваме едно мобилно приложение, и т.е. тръгнем да го тестваме, ние да тестваме на 10-15 устройства, едно след друго, след всеки билд, едни и същи повторяеми неща. Естествено, ще имплементираме автоматизация. Вече на пазара има много тулове, които автоматизират тестването на мобилни устройства. Много различни тулове, има и клауд решения, които ви предоставят хардуер, чрез който вие не е необходимо да си купувате устройствата, да се борите да си ги
се тъпнете и да тествате на всичко това, те ви предоставят както клауд, така вероятно някой от тях и автоматизация върху този клауд. И е доста удобно и това е едно добро решение, когато искате да тествате. Има обаче едно голямо ограничение на всички тези тулове. Какво е то? То е, че всички тези тулове разглеждат мобилните приложения като десктоп приложения. Тоест, те са много добри при функционално тестване на приложението, навигация, цъкане на бутони, попълване на текст, но все пак ние живеем в реалния свят, където ние с нашия телефон, както ви казах и по-рано, естествено всеки ползва приложения за измерване на крачките, да кажем, за тичане скорост, искаме да се ориентираме в планината, да си начертаем маршрут. Имаше едно така интересно приложение, което фърляте си телефона и се опитвате колко се може по-високо да го фърлите и после естествено да го хванете, за да видите нали, все пак да може да си запишете резултата. Представете си това, ако тръгнете да го автоматизирате ръчно, колко телефона ще отидат, или пък просто трябва да сте много добър жонглор, нали, за да се справите и да е по-добра ситуацията. Също така има нещо много интересно, че при мобилните телефони ние получаваме обаждания, получаваме и SMS-и. Почти съм сигурен, че на почти всички от вас се е случвало, когато работи с някакво приложение, да им звънне телефона и в последствие да видят, че приложението е крашнало. Точно това липсва в момента приложенията на пазара, които са за автоматизирано тестване. И поради тази причина, аз предполагам, че в бъдеще ще започнат да се появяват все повече и повече тулове, които да адресират такива проблеми и да се съсредоточат върху това, за да може наистина да покрием целия спектър от мобилно тестване, когато искам да тестваме автоматизирано. Ние при нас решихме да не чакаме за такива тулове, ами да почнем сами да си имплементираме някои от нещата. Съвета ми към вас е, защо не пробвате и вие. Благодаря ви. Гергана Берберска. Имаш ли слайдове? Не. Здравейте, аз се казвам Гергана Берберска и от 17 години работя като тестер и QA. В момента съм QA lead в ScaleFocus. За 17 години съм тествала всичко от Application Server до web приложения, кажи речи. И днес искам да ви споделя някои размисли за отварачките, за консерви, левите ръце и тестването. Или как познаването на клиентите ни може да ни помогне да планираме и да подберем тестовете си. Така че в малкото време, с което всеки един проект разполага, да направим най-доброто от себе си и да зарадваме нашите клиенти и да ги оставим доволни. 10% от хората по света имат затруднения да ползват отварачка за консерви, защото са левичари. Основният пазар за отварачки е за десничари и естествено производителите насочват тяхното производство към по-широкия пазар и към по-големите печалби. Ако трябваше успоредно, аз мога и да викам между другото и ще се чува вероятно също толкова добре, но ако трябваше да вложат същите ресурси в цехове, складове, материали, машини и хора, за да задоволят тези малки 10% от пазар, те биха получили срещу вложението си само 1/9 част от печалбите, които получават от сегашното състояние. В същото време, 2002 година излезе една статистика, която казваше, че 45% от функционалностите в софтуера никога не се използват. И сега тези два на пръв поглед несвързани факта ще се свържат не магически, а напълно рационално. Ако познаваме клиентите си, можем да знаем какво точно ги интересува и можем да фокусираме и планираме тестването си, така че да задоволим техните нужди и интереси в най-важната, най-използваната, най-сериозната област. Да таргетираме тези клиенти, които биха ни донесли най-много приходи, когато става дума за продуктови фирми, или тези функционалности, които биха зарадвали най-много клиента и той би се върнал при нас да поръча и още. В същото време, знаеки кои са тези 45%, които ние никога не ползваме или които клиентът ни никога няма да ползва, ние можем
да си спестим тестването за тях или да го направим пренебрежимо малко и освободилото се време и ресурс да вложим в нещо, което да стабилизира тестовете, да стабилизира функционалностите, които клиентът ще използва най-много. Трябва да ви кажа, че за мен беше изненада, че CorelDRAW пускат на пазара до миналата година версии, в които имат регистрирани дефекти от 97-ма година. Едва миналата година отстраниха 4 или 5 от тях, защото критичната маса на клиентите им, които се оплакваха, стана достатъчно голяма, за да си струва инвестицията да преправят код от 97-ма. Така и при нас можем да пуснем с дефекти, никой няма да ни упрекне и естествено да пуснем с дефекти. Въпросът е да знаем къде да се намират те. Истината е и малко по-различна. Има индустрии, като медицината и самолетостроението, където компромис с качеството не се позволява, защото е живото застрашаващо, и там техниката и софтуера се тестват с тотален контрол. Има също толкова критични индустрии обаче, като военната промишленост, които не могат по обективни причини винаги да прилагат тотален контрол. Ако правите софтуер за кръвна банка или за самолет, повярвайте ми, ще искате да изтествате всичко, защото това са човешки животи. Софтуер паднал заради... Самолет паднал, извинявам се, заради софтуерна грешка би погубил много човешки животи. От друга страна, има тестове, както е в банковия софтуер, както е в телекомите, например, в които не всичко винаги е смислено да бъде изтествано. Представете си рестора на базата данни на една банка, на всичките. Или на централизирания Data Warehouse. Това нещо отнема огромно количество време. Понякога по 12 часа, ако не и повече. Ако имате билд на софтуера си всяка седмица, смислено ли е да пробвате и рестора всяка седмица или само в определени ситуации в определено време? Така че това също е критерий, по който може да подберете какво, защо, кога и как искате да изтествате. И това също би могло да ви освободи малко време от и без това кратките времена, които имаме. Освен това, за края съм ви оставила една малко странна история, може би. Не знам колко от вас знаят, преди години България имаше завод за автомобилни гуми във Видин. Тогава, по онова социалистическо време, италианци бяха харесали видинските гуми, само че имаха пазар за гуми с по-ниско качество и по-ниска цена съответно. И направиха оферта на видинския завод да снижат качеството на гумите, да снижат цената и да получат договор за милиони долари. Странно или не, видинския завод отказа и така и не получи този договор никога. Така че имайте предвид, че клиента ни винаги има право. Ако клиентът ви е запознат с рисковете, притесненията и опасностите на база това, което вие сте анализирали и сте му дали като информация, и иска да живее с по-ниското качество заради парите, които ще вложи, защо? Не. Той е вашият клиент. Той е човека, който може да доведе трима други клиенти, ако е доволен, и да ви отнеме 7, ако е нещастен. Много ви благодаря. Диляна Тоцева. Трябва ти цикалка, нали? Да. Чакай само. Здравейте, аз ще продължа тематиката за мобилното тестване, като ще ви покажа как може да откривате скрити дефекти при него. Така, имаме технически проблем. Не ми го броите към минутите, моля. Добре, всичко е. Добре. Когато говорим за тестване на мобилни приложения, ние говорим за различните платформи, различните операционни системи, различните стандарти за връзка, както така и за перформанса на нашето приложение като цяло
И не на последно място, говорим за изключително кратки срокове за релиз. Как може да се справим с всичко това и всъщност накрая да не се озовем в пропуснат крайен срок? Отговорът на този въпрос всъщност е много прост и то е като ползваме специализиран софтуер, с който да следим какво се случва в бекграунда на нашето приложение. Или така любимия ни Lightbox Testing. Продължаваме нататък и неимоверно се сблъскваме с Integration Testing, особено на страна Client-Server Integration. Тук много важно за нас е да знаем какви данни се разменят между нашето приложение и сървър. До тук добре. Как може да постигнем това? Като използваме специализирани HTTP прокси приложения софтуер, който ни позволява да следим данните, които се обменят между нашето приложение и сървъра, както и да ги модифицираме както пожелаем. Продължаваме нататък с нашето тестване и се сблъскваме, може би, с един от най-досадните ефекти за всички нас. Ефект-дефект, твърде бързо изпощаване на батерията. И тук не трябва да бързаме да обвиняваме всъщност устройството, на което тестваме и всъщност нашата батерия, може би, не се е прецакала. А причината е в твърде чести реквести към сървъра, които се изпълняват и на всичкото отгоре фетчват повече данни, отколкото е необходимо. Продължаваме с нашето тестване нататък и се сблъскваме с една от най-честите причини за краш. Може би се сещате, че това всъщност е бавната интернет връзка. Опциите за нас тук са два. Може да седнем в офиса с асансьора между 7 и 8 етаж и може би да си изпълним нашия регрешен тестинг за около 1-2 часа, докато ни измъкнат. Или всъщност може да симулираме това с Tool, който вече споменах, като да кажем примерно Charles или Fiddler. Тогава може да сме абсолютно сигурни, че нашето приложение всъщност е краш-фри при една нестабилна интернет връзка. Продължаваме нататък с може би един от проблемите, които е най-трудно да определим каква е тяхната причина и това е твърде бавния перформанс на нашето приложение. Какво може да се дължи това? Всъщност, тук не трябва да бързаме да обвиняваме последния джуниор, присъединил се към екипа и къмитнал кода в последния момент, защото може би вината не е негова, а всъщност се дължи на твърде бавна връзка към нашия сървър. А може би, от друга страна, хепи пата, по който тестваме, всъщност не е чак толкова хепи и в крайна сметка се озоваваме в един процес, при който самото логване на потребителя всъщност отнема около 30 секунди, за да зареди абсолютно всички данни, които са ни необходими. До тук добре. И попадаме на момента, в който ние говорим за Lightbox Testing, но все пак не трябва да забравяме и нашия UI. Тази снимка тук може би не изглежда твърде добре за мобилно устройство. Леко и сивее, размера може би не е много подходящ. Да, това се вижда с просто око, но какво всъщност става, ако ние нямаме всеки път достъп до мобилно устройство? С HTTP Proxy Monitoring Tool можем да провелим и за типове данни като снимки, дали всъщност размера отговаря на такъв за мобилно устройство. Добре, но как сме сигурни, че и снимката, която ни е показана, всъщност е актуална? Този крокодил тук може би всъщност от преди 2 седмици и е бил сменен, да кажем, с дамска чанта. Не е много сигурно, но всъщност какво правим? При всяко стартиране на приложението се уверяваме, че е направен нов реквест към сървъра, а данните ни не са кеширани. И завършваме с така любения ни load testing. Не знам за вас, но на мен лично със сигурност. И може би си мислите, че тук ще ви трябват прекалено много време, за да конфигурирате вашия тест и да го изпълните, но това не е съвсем така. Всъщност в рамките на няколко минути може да запишете вашата сесия и вече от вас зависи какъв трафик искате да натоварите към сървъра. Било то 5, 10, 20 потребителя, 100, 200, 1000, милион. Но наистина бъдете доста внимателни, защото това общо взето води до бутане на дев сървъра, да кажем, и разливане на кафето на системния администратор в следващия момент. Благодаря ви много за вниманието. И искам да завърша. Тъй като сме все пак на конференция QA Challenge Accepted, аз искам
да отправя едно предизвикателство към вас. Използвайте нашия Happy Pad и на понеделник открийте всички скрити дефекти във вашите мобилни приложения. Благодаря ви. И аз благодаря. Следващия толк ми е отбелязан като Olimex. Съответно, ще те помоля. Здравейте, казвам се Цветан Озунов и съм собственик на Olimex. Тук цял ден говорите за софтуер и за QA, аз ще говоря за хардуер. Малко за разнообразие. Има ли го? Не, аз имам флашка. А, ето го тук. Аз ще бъда кратък, така че няма проблем. Няма да ви досаждам много. Да, това е. Да освободим желязото. Значи, веднага правя уточнението, че не е за такъв вид освобождаване с каручки. Става въпрос за свободния хардуер. Какво е свободен хардуер? Или също може да го срещнете като open source хардуер, free хардуер, значи едно и също. Това е хардуер, чийто дизайн е отворен. И всеки може да го разгледа, да учи от него как е направен, може да го променя за собствени нужди, може да го разпространява дори, или да го произвежда, или да продава пък собствения си дизайн, който е направен на базата на този дизайн. Тоест, вие имате една пълна свобода и затова се нарича и свободен или отворен хардуер. Сега, на пръв поглед не е логично да правиш свободен хардуер и отворен хардуер, но преди 30 години не беше логично да правиш и свободен софтуер. Така, тук има разни такива уточнения, които са важни. Ако искате наистина да правите отворен хардуер и да го отворите така, че другите да могат да го модифицират, трябва да го направите така, че да тях да им е лесно. Ако наистина искате хора, които да могат да допринасят обратно към вашия хардуер. Например, средствата, с които се проектира хардуера, не винаги са много евтини. Има много скъпи, да кажем, професионалните средства могат да струват 5-6 хиляди евро и нагоре. И ако направите вашия хардуерен дизайн с такова средство, нали, няма да очаквате, че много хора ще имат достъп до тези същите тулове, за да могат да го разглеждат и да ви дават някаква обратна информация. Затова е важно, ако има възможност, да ползвате свободен CAD софтуер също, когато правите вашия такъв отворен или свободен хардуер. Ако не сте разбрали всичко, не се притеснявайте, не сте сами. Знаете ли този човек кой е? Той също беше объркан относно свободния хардуер. Това е Ричард Столман. Това е човека, който преди 31 години каза, софтуерът трябва да е свободен за всеки и всеки трябва да има 4 основни права. Да може да го ползва безплатно, да може да го копира безплатно, да може да го разпространява безплатно и да може да го модифицира. И всички му казаха, то е луд. Бил Гейтс каза, бе, чакай, някой ще вземе да си вложи там 2-3 години труд да разработи нещо, после ще го тества, ще го изкара на пазара и няма да иска пари за него. Къде е логиката? И преди 31 година той стартира GNU проекта с GPL начина на лицензиране и той е страшен особняк. Много хора не го обичат, защото той е много груб, казва винаги нещата така, както ги мисли, но едно не може да му се отрече. 31 години той систематично работи в тая посока, успя да увлече много хора покрай него и сега в момента, благодарение на него, имаме почти във всяка област отворен еквивалент на комерциалния софтуер. Сега, дали някой иска да го ползва, дали не иска да го ползва, факт е, че той успя да мотивира хората да го правят това нещо. И самият той, човек, който има голяма визия, но идва от софтуерен свят през 99-та година в едно интервю за Linux Today, каза, свободният софтуер е необходимост. Това е империативно. Обаче свободният хардуер, той не е много важен. Защо?
Ами защото той трудно се копира. За какво ни е някакъв хардуер, който е свободен, след като ние не можем да го направим, трябва да вложим пари, за да го копираме. Няма много смисъл. По-добре да е документиран. Тогава ние можем да си пишем свободен софтуер за него. И той не е прав. Показа колко се подценява ролята на свободния хардуер и други от хора, които правят свободен софтуер. Какво ни дава свободния хардуер? Първо, ние споделяме знанията. Тоест, всеки може да научи много, разглеждайки работата на някой друг. Аз самия съм научил много, гледайки работата на други хора и съответно съм дал моята част, отваряйки хардуер, който аз съм правил, по този начин връщайки обратно на комюнитито. Другото, което е предимството при споделянето е, че вие ще получите много ценна обратна връзка от хора, които могат да разгледат в детайли какво сте направили. Някои от тях сигурно са дори по-добри от вас в дизайна. И те могат да ви напъстват как да подобрите своя собствен дизайн. Споделяйки, ние даваме повече стойност на крайния клиент, защото при него е всичко. Той може да види всичко, как е направено, няма нищо скрито, няма черни кутии. Той може много по-добре да го изтества, знаейки как вътре действат всичките механизми. Другото нещо е, че ние по този начин позволяваме на една огромна маса от хора, които иначе не биха имали средства да го ползват. 16 години по-късно, 3 дена, преди 3 дена, същия човек в една статия за Wired пише: ние се нуждаем от свободен хардуерен дизайн, защото той предлага практични предимства. Първо, имайки достъп до дизайна, много фирми могат да го произвеждат. Тоест, при свободния хардуер няма монополи, няма високи цени. От това причели крайния клиент. Имайки достъп до дизайна, ние можем да го разучаваме, да откриваме грешки или заложени капани. Има и такива дизайни, в които са заложени задни вратички от фирмите, които са ги проектирали. И когато това е един затворен дизайн, вие не знаете какво има вътре. И завърша накрая. Ако разработвате хардуер, моля, освобождайте дизайна си. Тоест, той за 16 години претърпява една еволюция и показва как мисленето на хората се променя. Това беше. И за финал, моя колега и приятел Димитър Топузов. Добре. Той има. Не. Това е по-добро. Може да пееш на него. Да. Може да пробвам да свира на акордеона, но не знам, ще ми се получи. Така. Здравейте, аз се казвам Димитър Топозов, както каза Пешо. По принцип изобщо нямах намерение да говоря днес, така че ще импровизирам. Презентацията на Слави така ме провокира да споделя малко мой опит на темата визуално тестване. Така че просто ще се опитам да ви кажа какво работи за мен, аз какви трудности съм срещал в тази област и как съм си решавал проблемите. Слави спомена два основни подхода. Едните се базираха на сравнение на дом дървото или ако не е браузър, на някакво друго визуално дърво в някаква native платформа, която не е браузър. Другия вариант беше сравняване на картинките по пиксели. Мисля, че може би това сравняването на дом дървото е малко брутално и когато съм имал такива проблеми, съм се обръщал по-скоро към втория вариант да сравнявам по пиксели, но винаги се старая да го правя малко по-умно. И вместо да сравнявам две страници, правя някакви други неща. Както Слави каза, има случаи, в когато сравняваш две страници, задаваш толеранс от 1%, обаче логин бутона е твърде малък, той се изпуска от този 1%, съответно страницата е без най-важното нещо на страницата. Това е голям проблем.
Първото, което аз мога да го дам като хинт е, използвайте дом дървото или съответното визуално дърво, ако не е уеб платформа, за да определите координатите и сравнявайте картинки само на елементите, които вие наистина искате да проверите. Обикновено сравняването на цели страници е малко брутално, защото на тези страници може да имате банери, може да имате информация, която изобщо не ви интересува. Може да искате да проверите просто логин бутончето дали е там и дали изглежда по правилния начин. Така че комбинирането на двете техники е доста полезно. Изличане само на координати, къде се намира елемента и сравняване на елемент на съответните координати. Другото, което Слави каза, има доста тулове и готови лайбрарита, които сравняват две картинки дали са еднакви и те ни дават процент диференс или бройка диференс пиксели, различни пиксели, това няма значение, но не ни казват къде точно са тези различни пиксели. За мен беше доста важно, аз като цяло, когато сравнявам визуално неща, обикновено използвам собствен код и разчитам на него, защото тези готови лайбрарита не намерих някакво, което ми даваше къде са различни картинките. Това е доста важно и доста лесно постижимо. Ние може винаги, когато къмперваме картинки, да продуцираме трета картинка, която е само с разликите. Аз когато започнах да къмпервам картинки, направих първо това нещо, да видя третата картинка, къде е разликата. И там се натъкнах всъщност на най-интересния проблем при сравняването на картинки. В много платформи, особено мобилните, Android и iOS, дори по-специално Android, защото съм сравнявал картинки на мобилни платформи, се получава един ефект, когато картинките изглеждат еднакво, обаче това, който отчита разлика, казва има 10% разлика, което е огромно, ти по никакъв начин не я виждаш. Поглеждаш, наистина има пиксели, които са ти репортнати като грешни. Това кога най-често се получава? Най-често се получава, когато имате някакъв фон, който се прелива, примерно светло-сиво към тъмно-сиво, и в ситуации, когато има хардуерно ускорение на рендирането, дори при абсолютно еднаква машина, ако смени драйвера на видеокартата, може сивото да е незабележимо малко, но по-тъмно или по-светло-сиво, отколкото е в действителност. Това са тип грешки, които аз по-скоро бих игнорирал, защото 99.9% от хората няма да ги видят. Но всъщност за тези тулове това е голяма разлика и после хората започват да обвиняват туловете, че те репортват false positive. Те не репортват обикновено false positive. Пикселите наистина са различни, но много малко различни. Затова, когато аз сравнявам картинки, в кода си просто имам логика, която ми казва, тези пиксели са подобни. Тоест те са различни, но са много малко различни. Ако сравняваме RGB-тата, да речем, червеното е един пункт по-червено от другото червено. Така че аз, когато къмпервам картинки, репортвам обратно пиксели, които са много различни и пиксели, които са подобни. И обикновено това ми позволява да имам доста по-флексибъл тестове, където мога да задам толеранс от наистина различни пиксели, който е от порядъка на 0.01% или дори мога да забия 10 пиксела разлика или нещо подобно и да имам тестове, които не са чупливи, просто игнорирам нещата, които са подобни. Или не ги игнорирам, репортвам ги някъде. Знам, че това са подобни, но не фейлвам теста заради тях. И мисля, че това бях доста кратък. Импровизирах. Да благодарим на нашите лектори. Това бяха Lightning Talks.